който не съм взимал преди. О, този легнал полицай, този легнал полицай. Как е един от месец бутера, просто не знам. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Предишния епизод направихме ето това невероятно BMW E30 с този раздут бодикит. Ако не сте гледали клипът, ще има линк в описанието, също така и анотация в края на клипа. Но днес е време да направим една нова кола и искам да направя нещо малко по-различно. Искам да направим един американски мускул и колата, която съм си харесал днес, всъщност много се колебаях между няколко коли. Една от тях е този Dodge Challenger. Този мускул, американски мускул, SRT8 с огромен 6,4 литров Hemi V8 двигател. Или другият избор, който много от вас искат да видят, е този Ford Mustang GT 5.0 с неговия Coyote V8 5 литров V8 двигател. Ето и третата кола. Това е Chevy Camaro Z28 с неговия 7 литров LS7 V8 двигател. Това е една невероятна кола и с един наистина невероятен двигател. LS двигателите са просто толкова популярна платформа за V8, направо нямам думи. Но искам да ми кажете в коментарите, коя от тези три коли ви е любимата? Защото ще направя и трите. Ще направя и трите, но в отделни епизоди. Но днес, за днешния епизод искам да започнем с това Chevy Camaro, тъй като това е любимата ми кола от всички тези. И смятам, че изглежда невероятно. А освен това, Z28 Camaro-тата са просто чудовища на пистата. Те са създадени за писта и това е тяхното място. Та, днес искам да направя един балансиран билд на тази кола и нека започнем с всички опции. Като за начало да видим какви боди китове има. Oh boy, това е един много интересен раздут боди кит. И това е единствената ни опция за боди кит. Не мисля, че ще го слагам все още. Искам първо да разгледам всички опции отделно. Имаме нашия фабричен капак, който изглежда достатъчно добре. Естествено, още няколко избора. Holy moly, какво трябва да е това? Какво по дяволите трябва да е това? What? Това е нещо интересно. Добре. Има няколко по-чести избора и може би любимият ми избор от тези двата е или ето този Ray Style Hood, или ето този с повечето вентилации. Знаете ли какво? Ще избера ето тази опция ето тук. Да, готово сложение на колата. Имаме опции за фаровете. Това мисля, че за първ път го виждаме в играта. Имаме опция за фаровете. Колко е яко е това. Има само тези два избора, сериозно ли? Добре, смятам да избера ето този с intake light-а. Това изглежда чудовищно отпред, просто погледнете го. О, бой, само дето нямаме избори за предна броня. Но да видим какви канарди има. Имаме само два канарда. Естествено ще сложим канарди, защото няма как просто да се разменем без канарди на такава кола. Да, да видим какви сплитъри има. И тук виждам едни огромни гигантски сплитъри. И смятам, че може би ето този сплитър ето тук ще подхожда най-добре на този автомобил. Също така, докато сме тук, нека набързо да го снижим и да оправим предните и задните колела, тъй като това ще ни помогне по-нататък в избора на джанти. Да, изкарахме достатъчно предните и задните джанти и нямаме предни калници, което е малко тъжно. Не ли какви огледала има всъщност? Има тези, които идват на калника, окей, това със сигурност е подхожда на тази кола. Но тези street style mirror-и, които, не, оставим с фабричните огледала. Нито един друг избор не ми хареса. И сериозно, нямаме опции за прагове, нямаме опции за задни калници. Очаквах повече от тази кола, честно. Тъй като това е една сравнително популярна платформа. И даже нямаме и задни канарди. Какво по дяволите става Need for Speed? Къде са всички опции за подобрения? Нека видим какви дифузиори има отзад. Добре, това е интересен карбонов дифузиор. С една маса за хранене отдолу под колата. И имаме малко по-чисти опции. Та, от всички тези ще избера ето този дифузиор. Намерих ето тези интересни Warsteiner-и. И нека видим как изглеждат те. Естествено ще трябва да ги променим леко. Примерно да им намалим леко размера или не. Нека ги оставим така. Идем как ще изглеждат в друг цвят. Примерно матово-черно, да кажем. Да. И това нещо... Не мисля, че му подхождат такива джанти. Абсурд.
Добре, сигурно ще трябва да изберем някакви други джанти. Ха, видях ето тези восени, восен CV3. И нека видим как изглеждат те на тази кола. Естествено ще ги направим много големи, защото това е американски мускул. Подхождат му големи джанти и всъщност тези джанти не изглеждат никак зле. Да, определено това ще са джантите. Та, същите джанти ще сложим и отпред. Окей, промених регистрационната табела и с това смятам, че сме почти готови и все пак искам отново да погледна как изглеждат тези две прави тръби тази кола. А, знаете ли какво? Нека огледаме колата така. Аз честно казвам да мисля, че тези две прави тръби изглеждат доста по-добре. И да, това са ауспусите, които остават на тази кола. Та, сега. Може да правим няколко други неща по самия автомобил, като например да изпоиграем малко с джантите и също така спирачните апарати и дисковете. Да. Колата не съм сигурен дали идва фабрично с Брембота, но с тази кола искам да използвам Уилуди. Ето тези 6 бутални. Да, ще ползвам едни и същи спирачки отпред и отзад и те ще бъдат ето тези невероятни Уилуди. Всъщност не, това е грешната спирачка, нали? Да, това е правилната спирачка. Също така да променим и самите дискове на ето тези неща. Окей, с това смятам, че нашите колела са готови, но не, секунда, забравих нещо. Забравих нещо, което е важно. Да, ако изберем тук опцията за джантите, мисля, че може да променим втория цвят, който се надява да бъдат самите болтове. Но не. Нямаме такъв късмет. И все пак може да добавим различни гуми. Нека видим как ще изглежда тази кола с надписани гуми. Нека видим как изглеждат и тези леко разтегнати гуми на Falcon. Смятам, че ще изглеждат добре на тази кола. Не всички коли изглеждат добре с подобен тип гуми, но смятам, че това Camaro ще е една от колите, които изглеждат добре. Сега, да оправим стенса отново, защото тези гуми могат да излязат още малко навън и така смятам, че колата е идеална. Щеш да ме изкефи да имаме малко опции, малко повече опции за някои неща, но знаете ли какво? Мисля да върна капака в фабрично положение. Е, този капак смятам, че изглежда добре. Апедитъра на Need for Speed е много, много зле. Или просто аз не мога да му свикна, което най-вероятно е очевидната причина, но сега, нека сменим цвета и защо подявалите се мърдаш, бе? Не, бе! Защо подявалите това нещо се мърда? Не би трябвало да се мърда. Сега да променя цвета и на това нещо и смятам, че вече сме готови. Та, това Камаро изглежда невероятно. Ще запаметя този дизайн ето тук и нека огледаме тази кола. О, бое! Това нещо изглежда толкова яко. Просто нямам думи. И може би ще променя размера на задните гуми. Да, определено ще го направя още сега. И ще ги направим една идея по-малки. Самите джанти. Така, ето го избора за джанти. И примерно ето така. Да кажем примерно ето така. Как изглежда това? Отстрани би трябвало да изглежда доста по-добре. Да, определено е. Определено изглежда доста, доста по-добре. Мога да променя и кембъра на задните гуми, но няма да прекалявам. Ще направим съвсем лека промяна, примерно е така. Смятам, че това е добре. И ще ги преберем съвсем леко. И смятам, че с това нашето Z28 Camaro е готово. Много жалко, че не можахме да променим повече неща по него. Щеше ми се да има по-яки стопове, но уви, това е всичко, което може да направим. Може всъщност да затъмним стъклата съвсем леко. Примерно е така. Смятам, че изглежда по-добре. Или нека ги затъмним още малко. Примерно е така. Окей, супер. Вече сме готови с външния вид. Нека пристъпим към перформанс апгрейдите и имам само 78 000 долара. Те не стигнат за нищо. Но колата вече е достатъчно бърза. Ускорява от 0 до 100 за 4 секунди. Има 505 коня и максимална скорост от почти 300 км в час. Честно казвам, очаквам малко по-голяма максимална скорост, но това е една огромна течка кола, така че е нормално. Да, преди всичко, нека излезем навън. Да чуем как звучи това чудовище в напълно фабричен вид, преди да сме сложили всичките подобрения. Това нещо изглежда толкова яко с този един фар. О, бой, просто...
изглежда много, много добре. И не знам защо има ето тази светла линия отстрани. Това е странно, но нека се отправим директно към тунела на невероятните звуци. Вече се намираме в тунела на невероятните звуци с това Camaro Z28 и неговия чудовищен 7 литров LS7 двигател. Нека чуем как звучи. Смятам, че това чудовище звучи уникално в напълно фабричен вид. Окей, вече сме в гаража и е време да му дадем да Full Enchiladas. Но стоя пред дилема. Какво да избера? Суперчарджер или турбочарджер? Нека решим това по-късно, като видим финалните характеристики. Та, сега ще сложим всичко обикновено, както винаги. Смукателен колектор, интеркулер, горивна система. И ще оставим Forced Induction-а за накрая. Та, може всъщност да го оставим и атмосферен, зависи колко коня ще изкараме това нещо. Ако изкараме нещо от порядъка на 800 коня, ще го оставя атмосферно. Защото просто този звук на двигателя уникален, много ме кефи. 7 литров двигател, нормално е да очакваме подобни неща. Вече имаме, вече имаме 812 коня от атмосферен 8 цилиндров двигател и топ скорост 371 км в час. Това може би е една от най-бързите коли. Или ще бъде една от най-бързите коли. Вече сме на 800 коня и свършихме паричките. Това значи само едно нещо. Ще трябва да кажем чао на някоя кола. Съжаление, E30 M3-ката ще трябва да си отиде. И сега, нека да продължим с всички подобрения. Ще добавим последния апгрейд на трансмисията. Окей, вече ускоряваме от 0 до 100 за 2,6 секунди с тази къща на колела. Имаме максимална скорост от 371 км в час. Вау! Да сложим всички други апгрейди, като окачване, диференциал и така нататък. И ще оставим всичко останало за малко по-късно сега. Да изберем гуми. Слагаме ето тези грипави гуми, лилавите грипави гуми. И също така спирачки, ръчна спирачка и свей барове. А с това мисля, че сме готови. Естествено, стана ни да добавим... Какво всъщност забравих да добавя? Колектора, да. 840 коня, оу бой. Сега, Force Induction. Първо турбо, 1036 коня. Просто no biggie, така. Супер чарджера, 956 коня. Така или иначе не добавяме много към максималната скорост, може и да спестим малко пари. И без това четвърт милята е горе-долу еднаква. Нека избереме този първичния суперчарджер. Няма да имаме кой знае колко коне. Но погледнете статистиките. Изобщо разликата е минимална. Да, знаете ли какво? Слагаме този суперчарджер. И с това мисля, че нашия билд на този Z28 7 литров LS7 двигател е готов. Окей, това чудовище е макс апгрейдното, а сега остава само да го настроим. За целта искам да увелича налягането на задните гуми и да намаля налягането на предните. Също така да повиша стиринг рейнджа и стиринг респонса. Друго нещо, което искам да сложа е ланч контрол. Да сложим диференциал малко по-към заключен, а също така ще увеличим даунфорса и спирачното усилие. Спирачките ще ги сложим една идея по-отпред, защото искаме един балансиран билд, с който може да се дрифти когато трябва и да има достатъчно сцепление когато трябва. Ръчната спирачка ще я сложим малко по-слаба и също така ще увеличим стифнеса на окачването и слайбаровете. Така, нитрото ще го сложим по-към сила, примерно е така, защото искаме цялото нитро, когато ни потрябва. Дами и господа, вече нашето зелено чудовище е готово, настроено и макс апгрейднато. Сега, нека го чуем как звучи.
просто този старт, нека отидем до тунела на невероятните звуци. Естествено да отнеса няколко колчета със себе си. Да спаркираме ето тук и да го чуем как звучи. Това нещо звучи уникално и тук, що е това суби прелетя покрай нас. Не знам, направи някакъв много интересен дрифт. Окей, вече намираме пред спринт състезание и нека видим какво, за какво става въпрос тук. Състезанието се казва Saturday Night Drive и нека директно го пуснем, да не чакаме. А това е състезанието, което играх предния път, но мисля, че е на различна трудност. Интересно, да. То ще се покаже от самите коли. Да, това е състезанието, което играх един от предните пъти. Та ми е интересно дали ще мога да финиширам с това Камаро, тъй като то не е никак лоша кола, но може би трябваше да избера Action Nitro, а не Time Refill-а, тъй като това нещо обича да дрифти с неговото задно предаване и почти 1000 коня. Е, нормално да очакваме подобни неща, но сега се справя отлично. Ето тук естествено имаме същия проблем с недозавиването. Но това явно се проявява при по-тежките коли. Тъй като погледнете опонентите ни. Има едно Porsche GT4 Cayman, което е свръх леко с супер малкото шаси. Но, бой, това беше едно много гадно недозавиване. И ако не го владеем на време или го владеем в последния момент, това се превръща в един много неконтролируем дрифт. Да, имаме две Porsche-та и още някаква кола. Мисля, че AMG GTS не видях. Не успях да видя. Но не мога да карам. Какво ми става днес? Не мога да карам изобщо. Какво по дяволите ми става днес? Тази кола е недобре настроена или аз просто не мога да карам. Най-вероятно е второто, но все пак за сега сме на първо място. Сега водим парада. О, бой! Не ме блъскай само. Какво си ти? Си, и аз не знам какво. О, това вече е много супер близко разминаване. Трябва да си гледаме пътя и някой току-що се натреси в мен. Почти. Добре, ето тези тесните завои изобщо не подхождат на това Камаро. Изобщо не... Това Камаро изобщо не е в свои води. Ето тези по-тесните завои. Трябва ли някой малко по-отворен мап? Нещо като спринт състезание, но през магистралата. Нещо от сорта. Тогава това Камаро би се представило изключително добре, но финишираме първи за 2 минути 18 секунди. Не спомням предния път за колко време, за какво време финиширах, но смятам, че това е добро представяне. Все пак завършихме на първо място. Погледнете колата, това Камаро е размазано, но все пак комбинацията от звук, мощ и просто външния вид на това нещо са уникални. Влюбих се в това Камаро. А в принцип изобщо не харесвам американски мускули. Може би ще направя изключение за това Камаро. И нека да мерим една бензиностанция. Тук напред някъде би трябвало да има. И тук що видях едно нещо. Едно нещо, което не съм взимал преди. О, този легнал полицай! Този легнал полицай! Как те ни отнесе сплитера, просто не знам. Да, това са проблемите на лоу лайфа. И сега тук може да направим един донат. И не знам какво ми даваха донатите, не си спомням, обаче това нещо има такова недозавиване. Какво подявали съм направил с туринга? Това нещо има такова недозавиване, че дори не мога да правим един донат. Окей, тук мога да направя донат, обаче това е извън самото нещо, нали? А, сериозно ли? Да. Ще му дам да фул енчалада с нитрото и се надявам да стане. Не, абсурд. Не мога да взема скапания донат, защото това нещо изобщо не е настроено както трябва. Както и да е. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод. Като ви е харесал, знаете какво направите, оставете по един лайк, знаете колко много ми помага това. Също така, споделете клипа с приятел и се абонирайте. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път. Чао!